Здравейте, приятели! Вие сте отново с Филип Студио. Днес ще ви покажа всичките ми неща в Тока Бока Уорд. Айде да влезаме! Хора, сега влизаме някъде в Букука. Хора, това е... Къде влязох? Тук хора, това е ненормално, това е ненормално, това е ненормално. Хора, сега излизаме от тук. Добре, сега тук някакви певци, Карате Кинджи. Сега излизаме от тук. Сега, къде да отидеме? Ей тук, в тая незнайна красота. Я отвори вана да видим какво има в този Букук. Бе, хора, тук има някаква най-грозната торта в света и някакви коли, които има някакви очи нарисувани. Точно така. От Йони ли каза? Че може да си по асансьора, виж? Хора, сега качваме се горе на асансьорчето. После ще ви покажа моите скинчета. Аз имам по-яки скинчета. Хора, сега тук има сцени. Сега снимай този как яде баща си. Снимай този как е диджей. Хора, тук сега ще направим някакво видео. Тук ще правим... В видеото правим видео. Да, хора, това е... Извинете за объркването. Хора, сега ето тук ей тоя и ей тоя и ей тая. Ще се чумкат. Добре, хора, без да исках дигнах рафта. Сега ги напри да се чуват и да правят най-работа. Хора, сега отиваме ей тук и вземаме, например, ей това. Вземи това. Те се харесват. О, ла-ла. Хора, тук ще направим една анимация, анимейшън. Чакайте, да не гледате какво правят. Правят чумки-бунки. Правят нещо в бункера. Това е вече готово. Вече са готови. Добре, хора, вече са готови. Ето сега тук едната ще... Мой сърджита. Едната му е сърджита, другата е харесва. И така стана. Добре, хора, и... Това е края. Да, това е края на това шоу. И, сега... Спирай камерата. Добре, тук спираме камерата, тук изгасваме. Сега излизаме, ще ви покажа моите хубави къщи, които са 5 звездни. Сега тук идваме. Ей тук сега отиваме в... Добре. Ей, тук ми е най-хубавата къща. Ей, това не е твоята къща. Това е твоята къща, да. Уау, виж какъв си богат. Вижте, хора, тук е някакъв пясъчник. Къде бе? Ето, виж, това е на Спонж Боб. Кой е на Спонж Боб? Това твой скин? Това си легна спинка. Ето, хора, сега ще ви покажа всички мои скинове. Те просто са някакви домушари. Тук ето ги моите скинове. Тук тая е мултимилионерка. Всички ли са твоите скинове? Всички ли са твои скинове? 16 една. А, Филипе? Да, всички са мои скинове. Това твой ли е? Да, това е мой. Много е скрип в кавички. Какво правят тези двамата, погледни ги. Добре, те са си изморили от онова, от унги-бунги и си слегнали да спят. Добре. Хора, сега ще ви покажа втория етаж, там където спят у нея, двамата. И... Асансьора се отвори. Да, хора, асансьора се отвори. Това е най-голямото постижение в света.
Ето хора, вижте каква хубава спалня. Ей, така ще оставим, много красиво е. Гледайте, вижте колко е красиво. Да, най-красивата. Ето тук имаме втора. А ти сам ли си го правил? Или си молил някой за дизайн? Не бе, никой не съм молил за дизайн, бе. Сам съм си го правил. А това боксерки ли са? Кое, бе? Това. Това са хавли. Халати, такива хавли. Хавлачи. Абе, ето... Цахо. Тралалело, тралала.